Неподражаемата актриса Стоянка Мутафова, любимка на няколко поколения българи, е наполовина русенка. Баща й, писателят Константин Мутафов, е роден в крайдунавския град на 23 март 1879 в семейство на учители. Той е много популярен през 20-те и 30-те години като поет, белетрист, артист, драматург, преводач, театрален и литературен критик, библиотекар, режисьор и детски писател. Константин Мутафов е един от малкото български автори, писали почти във всички жанрове. Темата в поезията му е твърде модернистична – безсмъртието на душата. Разказите му са битови и хумористични. Пише и статии по литературни, езикови и обществени въпроси. Десетилетия наред сътрудничи на много издания. През целия си творчески път той подчинява многостранния си талант на издигането на българската култура. Обичам Русе много от дете. Моя баща много пътуваше из България, така, защото той беше в Народната библиотека, завеждаше архивния отдел и ровеше се из стари книжа, търсеше с професор Кацаров, обикновено двамата работеха. И много често идваше, първо имахме роднини много тук в Русе, много роднини. И второ, Русе беше един от градовете, който заслужаваше и да го посещаваш, и да търсиш нещо, което да покаже какво е България. Какво е била и какво и тъй нататък. Аз като дете, знаете ли какво си спомням много? Зимно време много пътувахме, тук с татко идвахме и биваше много студено и по жиците имаше ни заледени такива. Те звъняха от вятъра. Вятъра и някакъв особено звънене такова се разнасяше. Беше толкова романтично, това съм така запомнила. Плюс това, помня моята братовчетка Веса, не знам, знаете ли тя, която се ожени първата българка за китаец. Тя учеше в Париж, в Сорбоната. Вече второ висше образование. Имаше много умна и много красива. Висока, стройна, хубава. И в момента, в който тя винаги идеше у нас на гости в София и след това идеше в Русе. И спира една кола, ние бехме само аз, баба ми, слугинята и брат ми. И гледаме, че Веса излиза от една кола и не е един... И аз мисля, че е Хамалин. Защото на гарата в София имаше едни кълмици такива с дръпнати очи и те носеха багажа на хората. И аз тичам, викам, Веса идва от Париж, Веса идва от Париж и викам, Веса, освободи Хамалина, аз ще ти помогна. Тя вика, той не е Хамалин, той ми е мъж. Аз се опулих, бях дете. 10 годишна я бех. Не, нямах и 10 години, по-малко. Не помня, то нещо такова. 10 годишна съм била. Викам, как го знае точно? Какъв е такъв? Че как? От Сорбоната го знаех, заедно учихме, вика. Много културен. Така, баща ми я изпрати до тука и татко разправяше тогава, че тук за първ път видяли китаец. И вика, като се разхождахме, вика, през градината, подире ни, вика, една тумба, вика, дечурли ги и да го видят, защото за първ път виждат китаец тук. Той е първата българка и с параход от тук през Русия заминаха за Шанхай. И тая дълга история, това не е толкова важен, нейният път какъв е. Баща ми е бил така минал през много фази. Най-напред искал да стане артист. Той беше много критичен, самокритичен, страшно самокритичен. Аз съм същата горе-долу, така наследила съм от него тая черта, която от една страна е добре, пък от друга страна не е много добре, защото като почнеш много да се заглеждаш в себе си, да се самокритикуваш, така... като гледам мои колеги, как се възхищават от себе си, на мен това чувство ми е чуждо. Аз винаги се закритикувам. Такъв беше баща ми, на него съм се метнала в това отношение. И казвам, ти защо? Беше артистичен, ама страшно артистичен. Какъв театър ни е правил вкъщи, ние сме се премятали от смях. И сега съм му казвала, татко, защо се отказал?
реших, че нямам достатъчно талант. Така ли е, не е ли? Не можах да разбера, но ние видяхме още като деца талант у него. Но него го интересуваше повече дълбочината на нещата и той да се започна да се занимава именно с онова, което е България, да я разчопли от древно време, от минали времена, минали векове и така нататък. И това най-много го интересуваше. И затова много пътуваше. Даже баща ми беше прекалено бял, той не понасяше слънце. Той много рядко идваше на морето. Ние ходихме. Майка ми взимаше мене и брат ми ни водеше на море. Баща ми ще даде много за малко на плажа, вече покрит, прикрит, защото слънцето като го опари, ужас. Толкова бял беше и косата му беше така леко червеникава, руса, ама така не червена коса, но леко, една бакър така малко. Но и красив мъж беше, с зелени очи. Едни дръпнати зелени очи, строен. Жените много го харесваха. Даже Леля ми викаше, тя майка ти го разсипа баща ти. Сега го пазеше някой да не го вземе. Заради това вика той така се прибра. Но той си беше скромен по природа. Не смяташе, че трябва да се показва. Нямаше показност от него в никакъв случай. Винаги дълбаеше навътре, вътре. Примерно да кажем, как ни възпитаваше, специално мен, той имаше слабост към мен и аз към него. Не беше баща, който да кажем, виж, ти трябва да четеш. Трябва да четеш това, онова, не знам, няма такова нещо. Още като много малко дете, си спомням, преди да бях си легнала вече, влезе в моята спалня, моята стая детска, ние с брат ми си имахме отделни стая детски. И вика, сега искам да ти прочета един разказ. Ма не казва от кого е разказа. И ми прочете на Тургенев един разказ, достъпен, Муму се казва, за една помещица, която кара там своя крепостен, да й даде кучето, че той си имал едно кученце, Муму, и го обожавал. Ще ми дадеш Муму? Той командва. Той каза, не, аз не мога да се разделя с Муму, но много трагично, много тънко по Тургеневски така направи разказа. И става така, че тя каза, виж какво, или ще ми го дадеш, или ще го удавиш. И той отива и го дави. Много тънко написано. И той беше избрал разказ, което да може да усети едно дете. Защото той, ако вземе да му запознава с Тургенев, като бях толкова малка, аз ще остана чужда, може би. Но и като свържи, аз помня, че бях обляна в сълзи цялата и само попитах, татко, кой е написал това нещо? И тогава баща ми каза, това е написал, това нещо го е написал един много голям руски писател, Тургенев се казва. Това е лесно достъпно за тебе и аз го избрах. Полека ще се запознаеш с него, като пораснеш и така нататък. А неговите пиеси, той чел ли е за деца? Не. Беше много вглъбен в себе си и такъв един стеснителен човек и от нас се стесняваше да се изтъква. Много хубаво му беше Убитата лисица. Голям успех имаше. Това е за драбите, за големи. Помня премиерата. Все си мисля, че може би там сте прототип. Вие сте била лудетина. Страхотна. В детските си. Да, не, сега съм така. Страхотен персонаж, нали, за детска проза. Да. Но казвате, може би не се разпознавате там. Много малка бях. Помня премиерата, аз и Леля ми и майка ми в ложата, настанени. И не мога да кажа, че помня нещо така от самата пиеса, когато гледах премиерата, защото бях много малка. Помня един балет на дяволи, как танцуват там. Това ми е останало. Все такова едно страшно. Това за мен беше по-интересно, отколкото и до сега съм такава. Така. Вие за какво сте му благодарна? За това, че ме научи да не се преструвам, да бъда такава, каквато съм истинска. Както и той беше истински.
да не клатя шапка никому. Той беше такъв, затова той много рано се отдели от всичко. Дружеше само с стойностни хора. И на това ме научи, да преценявам хората не по възможностите им там материални, не знам какво, ами по това, какво носи в главата си. Беше един много съдържателен човек, с много голямо съдържание, много чоплещ нещата, много ровещ, много искаше всичко да разбере издъно, из основи. Сложен човек и сложно пристъпваше към всичко. В същото време имаше много чувство за хумор и много ни разсмиваше. Не беше скучен. Напротив, много занимателен и развлекателен. Артистичен беше страшно. Вероятно и от престоя му във Флоренция. Да, той вижте. Срещата с различни творци. Разказвал ли ви е? Много работи ми е разказал, но аз съм ги забравила. Аз бях дете. Когато той рано си отиде и рано се разболя, този тумор, него го довърши. А на 30-те години да имаш тумор в мозъка, това сега всеки ден той е от тумор в мозъка, операция и се спаси човека. А тогава помня, че Министерството на просветата му отпусна някаква голяма сума за операция и трябваше да тръгнем, аз и той, за Виена, да го оперира някакъв си голям световен професор, тенис, като сега му помня името. Добре, баща ми каза, аз не желая да си оставам костите по чужбина, не отивам никъде. Викам, татко, ти няма да си оставиш кощите, ние ще ги донесем, ако трябва. Викам, пак в България. И така, се смеем двамата, с чувство за хумор. Това беше и при двамата. Вика, бе, знам, бе, ама аз го казвам така. Шъмър в България, вика, неща там. И направи грешка. Защото тумора не е бил злокачествен, но тук е бил на средното, между малкия и средния мозък и е натискал очния нерв. Защото той почна да ослепява. И все викаше, тя отида да стихми на очилата, очите ми отслабват. И като отиде, тогава казват, не е в очите. И само рентген тогава нямаше тези, как се казаха тези? Скенери. Скенери, да. Вие имате тумора или къде си? То се казва турско седло. Селла турсика. И точно там мозък, този. Те го присушиха с облъчване. Помня, че му окапаха косата тука и отзад. После му порасна. Върна съзрението и когато почна, и полека почна да не може, лошо, тежко да ходи. И се викаше, да се запролети, отивам в Павел Ваня, да ми минат краката. Когато почина, докторите казаха, вашият баща не умря от тумора, той умря от лъчева болест. Така ме възпитаваше, възмъжах рано умствено, но дете си останах и до сега. В това отношение ми се бъркаше. Че чупех прозорите, че чупех, твърдях камъни, че се катерих по покриви, че керамиди, чупех, трясках, не знам какво. Като да се оплачат, баща ми ще им плати всичко и няма да ми се скара, няма нищо. И кайде. Такава си колата прави. Няма сега да седна, вика, да те слагам тук в менгеме, да те притискам, ама вика, само няма да правиш злини. Иначе лудей, като ти се лудей, ти имаш темперамент, няма да го притесняваш. Пускай си апартамента, пък темперамента, колкото искаш. Беше един такъв освободен вътрешно човек, а всъщност скромен. Много скромен. И така ме научи мен, аз съм много скромен човек, да се хваля, но ви казвам. Не съм от артисти, които почват да се изтъкват, защото само си търся косурите. Малко ми и пречи това нещо. Майче и на баща ми пречеше това нещо. Ама какво самокритични сме, такива едни, което от една страна е хубаво, от друга страна пък може би те спира по някакъв начин да си освободен. Вечно се критикувам, вечно съм недоволна от себе си. Скоро имах едно интервю при Кристина Патрашкова и помня на финала. С други думи, вика, ти си смята, че си не си се осъществил. Напълно викам, Христинче, ни най-малко. Не смятам. На мене ми трябваше еди каквото.
Ние в тия времена нямахме тия възможности. Никой не изискваше от нас това. И това съм наследила от баща си. Аз много го уважавах и много го обичах. Още от дете си спомням, като го видях, аз се разтрепервах просто до такава степен, докато към майка си имах една студенина. Не бях привързана към майка си. Майка ми беше много по-затворен човек. Много добра майка, много грижлива, курорти, най-хубави храни, но не това е най-важното. Нещо, което имаше баща ми, тя го нямаше. То беше, аз съм малко така като него, вързани бяхме, още като бях дете, той ми беше потребен. Аз си спомням, като бях много малко, като го видих, че идва, аз се разтреперах и се хвърлях на врата му и като се вкопчах в него, така не можех да се откъса. До такава степен го обичах. Казвате, бил е самокритичен към себе си, но той около себе си е имал такива хора. Обществото, хора, с които е дружал, приятелския кръг и с които е работил. Пенчо Славейков. Заварват се в театъра. С Яворов се заварват в театъра. По едно време управлението на Народния театър изцяло е в русенски ръце. Божан Ангелов директор, Константин Мотафов и Сава Огнянов са в артистичния комитет. Нещичко останало ли ви е като разкази за Пенчо Славейков, за Яворов? Всичките са големи имена. Ами какво да ви кажа, разкази много... Не много, не ми е много останало, защото много бяха работите, много разкази, но като общо така ми е останало, че това е фактически в тая среда е бил винаги баща ми. Майка ми пък не обичаше Пенчо, че бил много проклет. И на мене ми викаше, ти причаш на тях. Я го виж, Пенчо, какъв е проклетник. Викам, защо да е проклетник, бе, майка му? Защото разчопляше всичко човека ли. Това ли му беше проклетото, казвам. И аз му четях, всичко съм, от малко четях, аз обичам Славейков. Макар че аз не мога да кажа, че е съвършен и така нататък, но той първо имаше много голямо образование. Той донесе от Европа много нещо. Той гледаше да европеизира малко макар че ценното българското, той го ценеше много. Ние не бива него да го изтриваме в никакъв случай, защото ще изчезнем. Ние сме държава, страна, която трябва да запази своето. И прочетох едно писмо, много интересно, до Мая Белчева. Той винаги се обръща в писмата си към нея с обращението детко. Детенце, демек. Много голяма любов е било и от негова, и от нейна страна. Тя го е обичала страшно много. Голяма любов е било. Защото той е бил и много интересна личност. Проклет, по-славейковски така. Те са остри хора, но в същото време и чувствителен много. И този недък, то е било сложно. И току-що се е бил върнал от Русия. И говори за Русия и описва черквата Свети Василий. Ама така картинно. Нямате намерете това писмо, има го в неговите произведения. Вика, то какво няма вътре, бе, детко, това, още малко и чалми, вика, да тури на черквата, вика, отгоре. Цяла Русия е събрана, вика, в тая. Виж какво нещо, как е усетил той. Те, руснаците, тук имат това. И това, и това, и това, и това. Ти като видиш рускиня, ако французойката тури една панда, една флонга, тя ще тури и тук, и тук, и тук, и тук, ще се накичи от 1000 места. Това е типично за Русия. Да имат най-много, нали? И така е описана черквата Свети Василий. Така горе и наистина тя цялата е още малко и чалма да виж, деца вика на покрива й. Много хубаво писмо, което показва неговото така виждане от смешната страна, от тая критичната, да чопли нещата. Интересен мъж е бил много Пенчо Славейков.